Ужас! Много ми се доспа. Не в момента, разбира се, но това бяха моите думи за дълъг период от време. Станаше ли 2-3 часа след обяд и наистина много ми се доспиваше. Очите ми се затваряха, мисълта ми ставаше бавна, а все още беше почти средата на работния ден. Докато може би преди 1 или 2 месеца установих, не съм сигурна точно кога, че всъщност вече не ми се спи след обяд. Така че се замислих какво съм променила в моите навици, в моето ежедневие, за да се получи този добър ефект. И това, за което най-вече се сещам, е, че до голяма степен намалих тестените изделия. Не съм ги спряла напълно, но ги намалих наистина значително. И естествено има много пряка връзка между тестото и нашето ниво на енергия. Свързано е с кръвната захар, с покачването на инсулина и така нататък. Няма да влизам във всички тези подробности, но нещо е факт. По-малко тесто, повече енергия. По-малко тесто, по-бистър ум. Супер!